Не, там на бялата надолу в ваните има една. Той си купи пред нас един бай, който кара едно ремарке с 3 гумички малки, габаритни, и тук 3-6 алуминиево, за качене на коли, лека кола, като вид влачи. Леки коли може да кара, видиш, и ниско в земята. Качва си го много ниско в земята, гумите са маники. Не такива тежки работи, тъй като кола си влачиш коли. Аз за къде си купа, вика, нямам пари, вика, с пари става, вика, на малко 1500, вика, не спаш, не може да се купи такива работи. Сега си малко има книжка, вика, аз само казвам. И после вика, той няма ни слога, няма слона, вика. Ти го купиш, нищо ще намериш. И видиш, той само това опит да помни, че заревара постоянно 2 пъти. Ще изпада да му даваш. 150 пана купи тази кола. Не трябва да я провериш вън, да можеш да си караш. Той ще вземе 1000 пана тази кола. И така? Той кола, ако продаде 1000 пана ще вземе. Ще вземе, а трябва да вкара бе, знаеш колко работа има да оправи. Никато е стеними, джанци, 4 таси трябва да купи. Съединител няма. Тиска, какво трябва да се регулира, така стане, не знам. Километражни работи. Това таблото за километрите. Колко работа се събира човек?